ね。Buitka, ei Buitka. Дай да так гушни. Да. Мале, това утре го пускам в YouTube. Гледайте, скъпи художници. Охо. Нали е температа? Крил те? Крил, нали? Не е темпера, крил се. Как се казва малката? Мария. Маша. Браво. Ти какво ще кажеш? А? София. България. Да, жълтото, ама и така е яко. Ето има слънцето.